здесь. Отвънка? На марка ли? На марка, да, къде си ти сложи, къде искаш да ходим. Е? На 240. Има един до стената, в дясната страна. Е, аз не виждам от тук. Е, от тук може да го видиш. А другия вътре, мисля, че това трябва да е човек. Да, а другия отвънка. Той има джип. Виждаш ли го? Е, от тук стани. Ще ги видиш. Ти от тук, да, тук се вижда, да. От тук, да, джипа, да. Е, има отдясно на джипа, отдясно как е, десната част, има едно щупено такова на... Да. Ще ги видиш, те ще мърдат, гледай там, ще видиш, те мърдат там. Зоната се свива. Двама са, един влезна вътре, един беше отвънка, сега вече не знам. А, виждам го. Пробвам го стрелна. Двама са там. И кръга е... супер. Мога да идем в тази сграда, виждаш ли, дете? Ай, ле. Да. Където са маркнал, ле? Да. Ими, давай, ама пеша ще ходим. Чай, че той излезна. Стрелят го отвън в къщата отясно. Но не можем да го видим от тук. Давай. Мисля, че няма хора тук. Ще разберем ако се... Ако се подпукаме. Можеш да затвориш вратата. Песка, че горе. Можеш ли да минеш от мене? Тук мислим, че имаше ремка някъде. Видимо. От тука виждаш ли ги? Не. Тук има каска, втори лево. Ето тука сме малко на такова место. Малко кофти. Все едно има бабунка. То има. О, виждам един джип на 165 саут. Ма хора не виждам. Хора не виждам. Иначе ние сме на добре, защото те тук ще се качват. А ние сме... Виж ли, то няма къде да се скрият мен. Е, има малко, не, но ще бъде доста опнат файт. Тук в нищото. Тук в нищото, мен. Вижда е хубаво да тръгнем към средата. Защото те са вдясно, а ние ще тръгнем. Да. Това се движи, тия сега трябва да се раздвижат и те. Принципно, попвам painkiller и energy drink. Аз ще удара няколко два energy drink. И ще гледам за хора. Отдясно не мисля, че ще дойдат. Само между саут и саут. Повидях кола. И enemy. Убих един. Найс. Нокнах един. Нещо идва насам. Бил го. Направо го стрелям то. Спряха някъде, спряха. Его е, тука има пред това един. Само че не ги виждам откъде стрелят отпред. А, видам. Вътре! Кога влезна, бе, не се радва? Убий го то! Ева, то кога влезна, бе? Бати мангава! Тихо, тихо. Имаш ли се хилнеш? Имам, имам, споко. Идва, идва. Двама са. Найс. Nice. 6 човек. Помпа и пейнкилър и мен. Да. First aid. И вече не ти трябва осмица. Тук ти трябва четворката. Аз съм я изфърлил на земята, защото няма ми такова. Изфърлил съм на земята осмица. Ти искаш да дам четворката, защото... Да, да, да. Четворка. 4 човека човек. Къде е четворката? Ето я на земята. 2 в 2. 9 секунди. Ни трябва да скачам. Ай, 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 ай. Ела, ела, ела.
Към некое дърво, нещо, ала баба, крий се някъде. Е, тук е добре за това, май. Ти можеш да легнеш, защото си с камуфлажа, аз. Ще стоя, легни, защото си с камуфлажа мен. Няма те видят. Скри се хубаво. Некъде пред нас са, пред нас са, да знаеш. 100%. Някъде... Не мърди докъде... Бее... Нищо, стой така. Просто гледай. Зад Назе не вярвам да има някой, нали? Не, зад Назе няма. Те са легнали като Назе. В храстите гледай, панерите гледай. Ако метна гранати? Не. Чакай. Аз ти казвам, са пред мен. 165 дървета, мървета, нещо е такова. Ако видя някакви движения, ще ти кажем. Ти само стой и не мърдай. В някои храста негде са... Оп! Па дали е човек? Не. За дърветата се чака 100%. Там са със сигурност. И мисля, че видях един, но не съм много сигурен. Аз леко ще приближа. За да ти кажа. Отляво, отдясно виждам ли хора. Имаме 20 секунди, спокойно. За дебело дърво ще. Те тука пред тия дървета трябва да спрем. Аз се приближавам лекичко. От ясно камъка мисля, че няма никой там. Тия педе... Оп, виждам го! Пред мене, лежи! Лежи! Не мога да го убиеш. Стана. А, да. Но... Браво, мен. Браво. Стой са. Давай към мене. Той е зад дървото. Педераса му трябва да излезе, него е за да го... Да. Или дали е там при педераса му. Знам дали е там. Аз не имам... Ще мръдна по-напред, за да мога да тако... Оп, пред мене. Той умре. Саме. Къде е тоя педерас? Няка... Ей го, тича. Уууу! Бич! Бич! Йос! Как се прави скриншот?